20. 7 септември 02. 17. Вашингтон. Пейнтър бързаше по коридора. Сякаш не му стигаха другите проблеми, а сега и това. Целият команден бункер беше в режим на блокада след нападението. Както беше очаквал, след огнена 20-та смърт на Мейпъл Торп, малцината оцелели командоси се бяха изпарили като духове в нощта. Пейнтър обаче беше решил да ги открие до последния човек да изрови всеки канал и свръзка, които бяха осигурили на Мейпълтор ресурсите и информацията за организирането на това нападение. Междувременно трябваше да възстанови реда. Спешен екип в минимален състав вече беше привикан обратно в комплекса. Ранените бяха транспортирани до местни болници. Мъртвите още не бяха пипани. Пейнтер държеше всичко да си остане непокътнато, докато не пристигне екипът му от криминалисти. Задачата им тази нощ не беше от приятните макар вентилационната система да работеше на пълна мощност, за да изчисти катализатора от въздуха. Нищо не можеше да премахне миризмата на уваглена плът. И сякаш не му стигаше работата по разчистването и привеждането на штаб квартирата в нормален работен вид, непрекъснато постъпваха повиквания от различните клонове на разузнавателната общност, както за случилото се тук, така и за неуспешния терористичен акт в Чернобил. Повечето от тях Пейнтер отказваше да приеме. Нямаше време за разбори, нито да мери политическото си достоинство с този и онзи. Единственият кратък разговор, който проведе, беше с един благодарен президент. Пейнтер се възползва от признателността му с молба да използва влиянието си, за да го отърве от всички останали, защото бяха изправени пред ново нападение. Ситуация с най-висок приоритет. И понеже последният възникнал проблем, беше свързан с въпросната ситуация. Той се зае с него лично и незабавно. Стигна до медицинското ниво и влезе в една от самостоятелните стаи. Лиза и Кат стояха от двете страни на леглото. В него лежеше Саша. Лиза прикрепваше към слепоочието и вендузата на електроенцефалографа. Влушила се отново, така ли? Попита Пейнтър. Това е нещо ново, отговори Лиза. Няма температура. Кат стоеше до леглото, скръстила ръце пред гърдите си и свасила тревожно чело. Четях и надявах се да заспи след всичко преживяно. Слушаше ме, а после изведнъж седна в леглото. Обърна се към ей онзи празен нъгъл на стаята и извика името Пьотър. После се строполи като мъртва назад. Пьотър, сигурна ли си? Тя кимна. Юри спомена, че има брат близнак на име Пьотър. Сигурно е било халюцинация. Докато течеше разговорът, Лиза се беше заела с настройката на медицинското оборудване. Саша беше свързана към ЕК, и ЕКГ апарати, които следяха неврологичната и сърдечната идейност. «Активен ли е имплантът ти?» попита Пейнтер и кимна към Саша. «Не», отговори Лиза. Малкълн провери. Беше тук, но си тръгна за да се обади тук-там. Нещо обаче определено е активно. Електроенцефалограмата й показва големи колебания в латералната изпъкналост на темпоралния лоб. Особено в дясно, където се намира имплантът. Прилича на епилептичен припадък само дето сърдечната и дейност е силно забавена, а кръвното изпадна до критични стойности. Сякаш ресурсите на цялото и тяло са пренасочени към обслужването на един единствен орган. Мозъкът, каза Пейнтер. Именно. Всичко друго кара на резервни мощности. Но с каква цел? Лиза поклати глава. Нямам представа. Ще направя още няколко теста, но ако детето продължава да не реагира, виждам само едно възможно решение. Какво? Попита Кат. Макар имплантът и да не е активен в момента, отклоненията в ег и са концентрирани около него. Смятам, че невроелектродите в импланта допринасят за състоянието й. Електрическата активност в този дял на мозъка й е изключително висока. Все едно електродите в главата й действат като грамоотводи. Ако не овладеем някак невралната й активност, нищо чудно мозъкът ти да се изпече. Кат пребледня при последните думи. Спомена за решение. Лиза въздъхна. Каквото и да й беше хрумнало, явно никак не й харесваше. Може да се наложи да отстраним импланта. Малка он за това излезе да говори с един неврохирург в Джордж, Вашингтон. Пейнтер се приближи до Кат и я е прегърна през раменете. Знаеше колко се е привързала към детето. Бяха дали не една и две жертви за да го защитят. И да го изгубят след всичко това. Ще направим всичко възможно, обещай той. Кат кимна. Пейджерът, закачен на колана му, избипка. Пейнтър свали ръка от раменете на Кат и погледна номера, изписан на екранчето. Търсеха го от руското посолство. Това беше разговор, който трябваше да приеме. По план Грей щеше да кацне в Челебинск след няколко минути. Когато вдигна отново поглед, Лиза му махна с ръка да върви. Ще ти се обадя, ако има промяна, каза тя с уморена усмивка. Пейнтър тръгна към вратата. А после изведнъж се сети за нещо. Нещо, което бе отложил за по-спокоен момент, но така и не му беше останало време. Погледна към Кат, с Васил въпросително вежди. По-рано ти каза нещо, но не знам дали съм те чул добре. Кат вдигна поглед към него. Наистина ли каза, че Монг е жив? 12-20 Южен Урал. Монг се придвижваше странично по край влака в непрогледния мрак. Плъзгаше сакатата си ръка по вагоните, а другата държеше протегната напред, за да не си фрасне главата в някое неочаквано препятствие като се спъваше в стърчащи траверси и по-големите камъни в чекалената настилка, той се придвижваше бавно към края на композицията. Преди малко, тъкмо му когато слизаше от влака, Пьотър спря да крещи. Ей така, изведнъж. И тишината, която последва, беше още по-лоша, защото пораждаше чувство за неподвижност и безжизненост, която можеше да се конкурира единствено с пълния мрак наоколо. Сърцето му се беше качило в гърлото и блъскаше като полудяло стигна до следващата открита вагонетка, прехвърли се през ръба и размаха ръка в празното пространство. Пьотър! Гласът му прозвуча неестествено силен, а ехото го разнесе по тунела. Монк не знаеше къде е момчето и дори дали още е във влака. Не му оставаше друго, освен да продължи към края на композицията и да провери всеки вагон. Скочи обратно на земята и тръгна към следващия. Протегна дясната си ръка напред и я размаха като метла, когато нещо го сграбчи за китката. Извика, оплашен до смърт. Топли, сухи пръсти се увиха около неговите. Той дръпна инстинктивно ръката си, но пръстите не го пускаха. А после чу характерен тих звук. Марта Монг клекна и я е прегърна тромаво в мрака. Тя отвърна на прегръдката му, притисна буза в неговата и изпухтя облегчено. Цялото й тяло трепереше. Той усети ритъма на сърцето й, забързан и тежък. Тя се отскубна от прегръдката, но не пусна ръката му. Вместо това го затегли напред. Монг се изправи и тръгна след нея. Знаеше къде го води. При Пьотър. Скоро стигнаха до последния вагон. За разлика от откритите вагонетки в средата на композицията, този беше закрит. Марта скочи през отворената врата. Монг се качи след нея. Старото шимпанзе се обърна да го изчака. После го поведе към мъгъла в дъното. Там намериха Пьотър, проснат по гръб на пода. Монг плъзна ръце по телцето му в мрака. Пьотър. Момчето не реагира. Гръдният му кош обаче се вдигаше и спадаше. Монг плъзна пръсти по лицето му. Ране ли беше? Паднал ли нещо такова? Кожата му беше гореща на допир. А после мъничката ръка трепна като изгубено птиче, откри пръстите на Монг и ги стисна здраво. Пьотър, слава Богу! Монг го вдигна и приседна на седалката с детето в скута. Намерих те. Няма страшно, успокой се. Тънки ръчички се увиха около врата му. Детето буквално гореше, толкова, че монг усещаше горещината през дрехите си. Пьотър прошепна в ухото му. Тръгвай. Ледени тръпки полазиха по гръбнака на монг. Тембърът и тонът на гласа прозвучаха съвсем различно от нормалния неуверен фалцет на детето. Може да беше заради мрака, или пък заради силния му страх. Само, че тълцето му не трепереше оплашено, а едничката дума беше прозвучала повече като заповед, отколкото като молба. Не беше лошо като идея обаче. Монг стана с детето на ръце. Пьотър му се стори по-тежък, но пък той отдавна беше преминал границата на изтощението и умората гризеше костите му на крачка от припадъка. Марта го поведе назад към вратата. Монг скочи и едва не си изкълчи глезена. С детето на ръце, той забърза обратно към началото на влака. Едната пушка беше с него, но другата беше оставил в първия вагон. Когато стигнаха там, Монг попита. «Ще можеш ли да?» Преди да е довършил въпроса си, Пьотър се измъкна от ръцете му и стъпи на крака. Остани тук. Монг се качи бързо във вагона, грабна втората карабина и я е преметна през рамото си. Върна се при Пьотър. Детето го хвана за ръка. Монг издиша продължително. А сега на къде? Влакът беше спрял посредата на тунела. Можеха или да се върнат при Константин и другите деца, или да продължат напред. Но ако искаха да спрат онази луда жена, колкото и нищожни да бяха шансовете им по-настоящем, нямаше смисъл да се връщат назад. Изглежда Пьотър беше стигнал до същия извод. Момчето го поведе в избраната посока. Към Челебинск, 88. С две карабини на гърба и в компанията на едно хлапе и едно шимпанзе, Монг крачеше в непрогледния мрак на тунела. Бяха описали пълен кръг и се връщаха у дома. Как ли щяха да ги посрещнат там обаче? Лекарят поклати глава. Съжалявам, генерал майоре. Нямам представа какво им има на децата. До сега никога не са изпадали в подобна кататония. Савина плъзна поглед и стаята. Две медицински сестри и двама войници бяха помогнали да положат децата на пода, наредени като отсечени дървесни трупи. Донесли от съседните стаи възглавници и одеяла. Тук бяха и двама лекари. Доктор Петров беше невролог, а доктор Ростропович – специалист по биоинженерство. Наметнал е леч от стрига на овча кожа, доктор Петров стоеше с юмруци на кръста. Медиците се евакуираха, когато Савина прати да ги извикат по спешност. Голяма колона от камиони и пикапи вече чакаха готови да потеглят. Няма как да разбера какво е станало без пълно медицинско оборудване, каза той. А вече натоварихме. Да, знам. Ще трябва да изчакаме, докато пристигнем в московския комплекс. Можем ли да транспортираме децата без опасност за живота им? Смятам, че да. Савина впери поглед в лекаря. Отговорът му беше прозвучал твърде колебливо. Той кимна по-убедено. Стабилни са. Можем да ги преместим. Заемете се тогава. Да, генерал майоре. След като прехвърли тази отговорност на медицинския екип, Савина пое обратно към контролната зала в Мазето. През цялото време беше поддържала контакт с връзките си в руското разузнаване и армията. Информационното затъмнение около Чернобил изглежда най-после се вдигаше. Носеха се какви ли непротиворечиви слухове и догадки за случилото се на церемонията, от ядрен взрив до неуспешно терористично нападение на чеченски бунтовници. Единствената потвърдена информация беше за изтичане на радиация, макар че как и колко оставаше неясно. А и защо продължаваше да мълчи Николай? Тревогата подклаждаше допълнително лютия и нрав. А сега и тази странна история с децата. Трябваше да се абстрахира от хаоса и да се заеме с непосредствената си задача. Каквото и да беше станало в Чернобил, операция Сатурн щеше да продължи. Дори Николай да се беше провалил, тя нямаше да допусне такова нещо в своята част от плана сама по себе си, нейната мисия щеше да разстрои световната економика, да предизвика смъртта на милиони, да покрие половината планета с радиоактивен облак. Евентуалният провал на Николай щеше да затрудни задачата им, но с помощта на децата все още можеха да успеят. Савина фокусира мислите си върху задачата, отърси се от объркването и се изпълни със студената безчувственост на решимостта. Знаеше какво трябва да направи влезе в подземната зала и завари екраните все така тъмни, с изключение на зърнестата картина от МК-337. Камерата там показваше познат образ. Проснати на земята детски телца. Никаква промяна. Обърна се към двамата техници. Защо другите камери не работят? Главният инженер стана от стола си. Диагностиката приключи преди малко. Чакахме заповедите ви да възобновим захранването. Тя въздъхна и притисна с пръсти слепоочията си. Всички ли трябваше да води за ръчичка? Махна към контролното табло. Направете го. Макар че и идеше да се разкрещи на глупака, тя се умя да запази самообладание. Истината беше, че след като лично изключи захранването, не бе оставила изрични разпореждания относно възстановяването му. За да избегне бъдещи недоразумения, савина посочи екрана, който показваше мк 337. Нека захранването към подстанцията остане изключено. Не искам там да работи нищо освен камерата. Достатъчно изненади се бяха появили от към минен комплекс номер 300. 37. Двамата техници се заеха с задачата и след миг по таблото грейнаха светлинки, а на тъмните екрани се появиха образи от тунела и ядрото на планираната операция. Всичко изглеждаше наред, с едно ужасно изключение. Влака го нямаше в края на релсовия път. Савина посочи екраните. Включете последователно камерите в тунела. Намерете ми влака. Ръцете на техника заиграха по клавиатурата на главния компютър и на екрана се появи серия от моментни изображения. Зави се свят от бързата им смяна. А после някъде в средата на тунела се появи влакът. Клечеше неподвижно на релсите. Савина се приведе към монитора и се вгледа внимателно в закритите и откритите вагони. Не забеляза движение. Може би някой се криеше в закритите вагони, но това и се струваше малко вероятно. Продължете нататък по тунела, нареди тя. Заредиха се още дигитални образи. На един от тях са вина мерна движение. Спри. Монтирана на стената лампа осветяваше мъждиво тази част от тунела. На разстояние, приблизително 200-250 метра от бронираните врати. И ето, че от мрака се появиха фигури, рязко очертани в светлината на лампата. Пръстите на Савина стиснаха до болка ръба на контролното табло. Американецът. Хванал дете за ръка. След още няколко крачки, Савина позна момчето. Пьотър. Тя се изправи и премести погледа си върху зърнестия образ от МК-337. 300... Децата лежаха все така неподвижни. Защо Пьотър беше буден и в движение? Генерал майоре. Обади се инженерът. Савина мислеше трескаво, но обяснението й обягваше. Тръсна глава. Сякаш усетили, че някой ги наблюдава, американецът и момчето спряха под лампата. Мъжът хвърли поглед назад и очите му се присвиха в объркване. Захранването се възстанови и лампите в тунела светнаха, следователно камерите също работеха. Без особена причина или възможност да се крие, Монг продължи още малко напред към най-близката лампа. И едва тогава осъзна, че нещо не е наред. Или по-скоро, че липсва. Погледна зад себе си. Марта я нямаше. Смятал беше, че ги е последвала в тъмното. Но пък тя се движеше толкова тихо. При сви очи, вглеждайки се гърлото на тунела. Нямаше и следа от шимпанзето. Във влака ли беше останала? Монг погледна и напред с идеята, че може да ги е изпреварила, за да разузнае обстановката, например. Но тунелът свършваше с високи бронирани врати на 200-300 крачки пред тях. Марта не се виждаше никъде. А после тон колонките над вратите изпращяха внезапно и еклив глас каза на английски. Продължете напред. Доведи момчето до вратите, ако искаш да живееш. Монг стоеше окаменял. Нямаше идея какво да прави от тук нататък. 12. 35. Кищим в Русия. В кабинката на стар фермерски камион, Грей беше в челото на колоната, която мина през портите на самолетната писта и пое под шосе към планините. Стени от високи борове и смърчове растяха по край пътя, превръщайки го в зелен коридор. Грей погледна в огледалото за задно виждане. Малкото планинско градче кищим се смаляваше зад тях, потъвайки в гъстата гора. Градчето се намираше на източните уралски склонове, само на 13 км от Челебинск-88, целта на тяхното пътуване. Като целият тукашен район и Кищин пазеше осезаеми спомени от ядрена катастрофа и радиоактивно замърсяване. Намираше се от подветрената страна на друг атомен комплекс с официалното название Челебинск-40, по-известен като Маяк. Само дето Челебинск-40-далеч не беше грейнал маяк ознаменуващ руската ядрена на безопасност. През 1957, а вследствие на грешка в охлаждането, един от резервуарите за отпадъчно гориво гръмнал и разпръснал 80 тона радиоактивен материал над околността. Евакуирани били стотици хиляди хора. Съветите бяха опазили тайната за инцидента чак до 1980 година. Шосето за Ви и Кищим изчезна по подобие на голяма част от руската ядрена история. Грей се намести по-удобно на седалката. Пътят минаваше по мост, с боядисани, ярко-червено парила. Предупреждение. Мостът минаваше над дълбока река, някогаш на граница на територията с ограничен достъп. Шосето продължаваше нагоре в планината, завой след завой. Зад Грей се движеха дози на камиони с различни марки и модели, но всичките стари и кални. Грей делеше предната седалка с Лука и шофьора, които си говореха на ромски. Лука посочи напред и шофьорът кимна. Наближаваме. Обърна се към него Лука. Пратили са хора напред да наблюдават входа. Докладват за значителна активност. Много коли и камиони се изтеглят надолу по склоновете. Грей се намръщи. Описаното от Лука му приличаше на евакуация. Дали не бяха закъснели? В карусерията на камиона клечаха четирима мъже, наполовина прикрити с одеяла. Грей беше останал впечатлен от арсенала, скрит заедно с тях под одеялата. Сандъци с карабини, десетки пистолети, гранатомети дори. Лука му бе обяснил, че на черния пазар в Русия можело да се купи всякакво оръжие. Малката войска, мобилизирана от местни цигански кланове, ги беше посрещнала в Кищим и се бе присъединила към хората, които Лука доведе от Украина. Грей трябваше да му го признае. Ако спешно ти потребва опълчение, Лука Херн е твоят човек. Ковалски и Росауро бяха в камионите отзад. Елизабет беше останала на сигурно място в самолета под охраната на трима войници от британските специални служби. Най-важното сега беше да не губят време. Бързината беше от съществено значение за успеха на плана им да штурмуват подземния комплекс, да го овладеят и да сложат край на каквато там операция беше задвижена. Естеството на операция Сатурн си оставаше неизвестно, но фактът, че се намира в сърцето на съветската ядра на промишленост, на място, пълно с уранови мини и фабрики за производство на плутонии, говореше за някаква радиоактивна заплаха. Последните думи на сенатор Николай Солоков не му излизаха от главата. Те първа ще умрат милиони. Сенаторът беше роден на 100-150 км от тук, в град Екатеринбург. Беше показало проучването на Грей. Пак тук беше избран и за народен представител, което означаваше, че познава добре района и неговите тайни. Ако човек искаше да организира тайно ядра на катастрофа, това място би било идеално за целта. Какво точно бяха планирали обаче? В това време Елизабет крачеше напред-назад из самолета, скръстила ръце пред гърдите си и навела глава в дълбок размисъл. Страхуваше се за другите, особено след като разбра какво смятат да правят и какво трябва да спрат. Милиони ще умрат. Каква лудост! Не можеше да си намери място от тревога и страх. На масата имаше отворен лаптоп. Опитала се бе да поработи, да разсее с нещо мислите си. Свързала беше дигиталния си фотоапарат към лаптопа, и в момента снимките се прехвърляха. Професор Мастерсън беше взел апарата и със себе си, когато руснаците ги отвлякоха, а след бягството им от затвора в припят и го върна. Снимките се появяваха в бърза поредица на екрана в процеса на прехвърлянето. Една привлече вниманието й снимка на Омфалоса в средата на колелото с чекрите. Въпреки всичките й тревоги в момента, сърцето й отново потръпна от вълнение при мисълта, че онзи камък е оригиналният дълфийски артефакт. Вече от две десетилетия учените знаеха, че по-малкият камък в музея е копие, но за съдбата на оригинала не беше известно нищо. Някои учени изказваха хипотезата, че последователи на оракулския култ са оцелели след разрушаването на храма и са отнесли оригиналния онфаус, за да издигнат около него новия си таен храм. Елизабет спря пред лаптопа, извика на голям екран фотографията и впери поглед в нея. В снимката, която доказваше тази хипотеза, а после я е облада, внезапно прозрение, и тя се тръсна като подкосена на стола. Спомни си релефа от вътрешната страна на копието в музея, извит в дъга надпис на санскрит. Текстът беше древна молитва към Сарасвати, индуистката богиня на мъдростта и тайното познание. Не се знаеше кой и защо е изработил този надпис. Но пък древни графити на една религия върху артефакт от друга се срещаха сравнително често. Въпреки това Елизабет започваше да се досеща за истината. Дали пък копието на Омфалоса не е било оставено като един вид километричен камък? Знак, който бележи пътя. Прегледа на бързо другите снимки и се спря на онази със стенната мозайка, изобразяваща дете и млада жена, които се крият от римски войник под купола на онфалоса. Надписът на санскрит гласеше «Нея, що няма ни начало, ни край, ни граница, нека богинята Сарасвати я пази». Надписът като нищо можеше да се отнася за последната пророчица – Молитва към богинята да защити кръвната и линия. Богинята Сарасвати, от друга страна, обитавала според легендите някаква свещена река. Много изследователи смятаха, че митичната река всъщност е реката Инт. Там гръцките бегалци бяха съградили новия си дом. Може би някой е оставил това загадъчно послание като ключ, следа, подсказка, за да бъде открита истината. Така както я бяха разкрили Елизабет и баща й. Елизабет извика отново изображението на оригиналния умфаус. Беше направила няколко снимки, включително и на тройния надпис върху камъка, който предупреждаваше за капана. На харабски, санскрит и гръцки. Снимката с надписа изпълни екрана. Друг троен надпис имаше и върху стените на пещерата. Под фигурата на момчето с огнените очи. Елизабет отвори и тази снимка. Надписът на харабски бе непокътнат, но половината от санскритския и гръцкия текст беше заличена от времето. Различаваха се само отделни символи. Елизабет прочете началото. Светът ще изгори. Недовършеното изречение подсили рязко тревогата й, защото се вписваше по странен начин в онова, което Грей и другите се опитваха да предотвратят. Гледаше тренчено образа на момчето, издигащо се в пламъци и дим от онфалоса. Отново я побиха тръпки. Трябваше да разбере как свършва посланието. Ови, единственият непокътнат текст беше на харабски, език, който учените още не бяха успели да разчетат. Не решим пъзъл от думи. Освен ако, Елизабет подскочи на стола, после се наведе към екрана, забравила тревогите си. Местеше поглед между двете отворени на монитора снимки. Започваше да проумява значението на онова, което виждаха очите й. А очите й виждаха текст на харабски, преведен на гръцки и на санскрит. Преведен. Дишането й се ускори. От екрана на лаптопа я гледаше не друго, а началото на дигитален розетски камък. Ключ към разчитането на изгубения език. Върна се към прекъснатия пасаж под горящото момче. Гледаше, сравняваше, отвори снимки и на надписа върху стената на стълбището. И скоро започна да различава общи елементи. Дали би могла да го преведе? Хвана се на работа с усещането, че е на път да открие нещо важно. 12.45 генерал-майор Савина Мартова оглеждаше противника си. Не сваляше поглед от монитора. Американецът стоеше като истокан в светлината на лампата. Савина вдигна микрофона към устата си. Тръгни към вратите веднага. Излая остро тя. Ако се съдеше по това, как подскочи при думите й, мъжът явно я беше чул, значи високоговорителите при бронираните врати работеха нормално. Генерал майоре, каза инженерът. Има спешно обаждане за вас от торпедната база в Архангелск. Савина посегна назад и взе слушалката. Една от свръзките й работеше в базата. Мартова слуша. Генерал-майоре от Украина пристига крайно смущаваща информация. Изглежда депутат Николай Солоков е мъртъв. Савина си по е рязко дъх. Остатъка от напиращите реакции успя да овладее. Въпреки това, гърлото й се сви. Свърската и в Архангелск не знаеше, че Николай е нейн син, а само, че са близки и че депутат Солоков подкрепя дейността и в Челебинск 88. Мъжът от другата страна на линията продължи. Подробностите около инцидента остават неясни. Само слухове. Според някои е бил убит от терористи, други пък казват, че самият той е имал пръст в случилото се там. Единствената сигурна и потвърдена информация е тази за смъртта му. Трупът му и този на неговата асистентка се виждали на камери от вътрешността на запечатаната арка. Бил е застрелян в главата. Нивата на радиация все още са твърде високи, за да бъде изваден от тялото но по въпроса се работи. Не знам дали. Мъжът продължи да говори, но Савина вече не го слушаше. Сълзи пълнеха очите й. Наклони глава назад, за да не прелеят. Когато свръзката й завърши доклада си, тя благодари за информацията и затвори. После се извърна леко с гръб към инженера и техника. Николай беше мъртъв. Единственият ти син. На подсъзнателно ниво вече се беше досещала за истината. През последния час я бе затиснало отчаяние, от което не успяваше да оттърси. Имала беше и затруднение в дишането. Николай, генерал майоре, тихо я повика инженерът. Тактичността му успя само да я вбеси. Тя се обърна и впери поглед в екрана. Американецът още не беше помръднал. И сякаш мъката й беше масло, объркването се оказа пламъкът, който я е възпламени. Гняв изпълни гърдите й. Американецът я разиграваше цял ден, а сега се бе осмелил да застане на прага й. Стига толкова. Сълзите й съхнаха в огъня на гнева. Синът ти беше мъртъв, но тя имаше и друга рожба. Мечта, която щеше да се въздигне от пепелищата. Родствените връзки не бяха единственият начин да оставиш нещо след себе си. Тя щеше да довърши онова, което беше убило сина а после щеше да намери друг, който да заеме мястото му. Щеше да й отнеме време, но какво от това? Светът ти беше отнел сина. Но тя разполагаше със средството да отвърне на удара. В гласа й прозвуча ярост, от която инженерът подскочи на мястото си. Достатъчно. Савина посочи двата екрана вляво. Те предаваха картина от сърцето на операция Сатурн. Единият показваше шахтата с взривовете, другият – диафрагмата в пода, готови за запуск на Сатурн, по моя команда. Инженерът и техникът се надвесиха над клавиатурите си и затракаха трескаво. Савина се взираше в мъжа на екрана. Щом той не искаше да й доведе Пьотър, тя щеше да му подпали задника. Да видим къде щеше да избяга тогава. Имаме зелена светлина навсякъде, отсечено докладва инженерът. Чакаме заповед. Пускай! Савина си пое дълбоко дъх, вперила поглед в двата екрана. Единият си изпълни с ярка светлина. Чуха се приглушени от разстоянието експлозии. Камерата улавяше образа на падащи камъни, а после по шахтата ливна гъста кал и закри всичко останало. Другият екран показваше как диафрагмата на шлюза се отваря гладко пред прииждащия поток от камъни и кал. След миг се изля и очакваният дебел стълб черна вода. Изчисленията на инженера се оказаха перфектни. Водната колона се изливаше право в отворената паст на диафрагмата. Започна се. Светът беше убил сина и. Но другата и рожба щеше да живее. Макар да беше дала старт на операцията, водена от гняв, в който поравно се смесваха надежда и жажда за възмездие, в решимостта и се прокрадваше един по-тъмен мотив, който тя не можеше да отрече. Докато водата се изливаше пред очите й, Савина можеше да мисли само за едно: как ще накара светът да си плати заради онова, което й беше отнел днес. А после насочи вниманието си обратно към американеца. Веднъж пусната на свобода, жаждата й за мъст имаше нужда от нова мишена. Савина още не беше приключила. Монг се надигна от земята. Главата му още звънтеше от експлозията. В затвореното пространство звукът го беца пардосал по ушите като пляскане на гигантски ръце. Едва беше успял да прикрие Пьотър с тялото си. Сега помогна на момчето да се изправи. През звъна в главата си долавяше далечен басов, рев от към потъналия в мрак тунел, рев като от гърлото на ядосан дракон. Де да беше дракон, помисли си Монг. Знаеше какво чува: рев на вода. Тонове вода. Знаеше и какво означава всичко това експлозията и подземният водопад. Означаваше, че се е провалил. Операция Сатурн беше започнала и тонове токсична супа се изливаха в земните недра. Високоговорителят при бронираните врати извръщя отново. Хвърли оръжието си. Нареди женският глас с смесица от огън и лед, студена решимост, примесена с гняв. Доведи момчето при вратата. И те съветвам да побързаш. Радиационните нива се качват бързо. Имате по-малко от 5 минути преди облъчването да стане смъртоносно. Монк нямаше избор отърси се от карабините и ги остави да паднат с дрънчене до релсите. Пьотър сграбчи ръкава на сакатата му ръка. Двамата хукнаха през последните 200 метра, надбягвайки се с растящата радиация. Бронираните врати се отвориха бавно пред тях. От другата им страна ги чакаше кордон от петима войници с готово за стрелба оръжие. Комитетът по посрещането. Пьотър го дърпаше напред, сякаш знаеше нещо, за което Монг нямаше и представа. Болката в ранения крак го стрелкаше с шишове при всяка стъпка. Дробовете му изнемогваха и свиреха всеки път, когато си поемеше дъх. Монг сведе поглед към кръста си. Дозиметърната значка още беше закачена на колана му и подскачаше при всяка крачка. Беше кърваво-червена и потъмняваше с всеки изминат метър. Така че въпреки болката в крака, Монг ускори крачка. Накрая двамата хукнаха към вратата. Вече бяха близо до изхода, когато силна експлозия изтрещя като гръм по време на буря. Идваше от посоката на Челебинск, 88. Монг забави изненадано крачка, но Пьотър го дръпна настоятелно да продължат. Войниците, стреснати не по-малко от него, се завъртяха. Единият се хвърли на земята от страх. Пьотър се насочи към образувалата се пролука. Прескочи войника, а със свободната си ръка измъкна пистолета от кобура на съседа му. После се изви в движение и плесна оръжието в дланта на Монг като отрепетирано. Пистолетът просто легна в дланта му. Без да се замисля, Монг се завъртя на пета и стреля от упор в кордона от войници, задвижван от превърнали се в условен рефлекс умения, незасегнати засегнати от изтриването на паметта му. Изпразни патронника и повали всичките петима, после метна пистолета на страна. Пьотър се стрелна и взе друг. Даде го на Монг, стисна отново ръкава му и двамата хукнаха напред. Пещерата се тресеше от нови експлозии. Мъже крещяха, а изоставените общежития бълваха дим. Монг мерна в движение свистящата дирена огнехвъргачка или гранатомет. Торпедото се заби в поредната сграда. Бетон и стъкла се посипаха по войниците долу. Някой штурмуваше базата. Кой обаче? Грей подкара камиона по бетонната рампа и изхвърча през масивните врати. Докато летяха с самолета, беше прочел това онова за подземните градчета от съветски тип. На времето властите редовно пращали оркестри да забавляват работниците, долу имало открити естради и театри. Въпреки това, размерът на подземната каверна го свари неподготвен. Както и хаосът. Шест камиона бяха осъществили началото на штурма. «Колкото да им вземем страха», беше казал Лука. Грей не си беше направил труда да спори. В края на краищата войската си беше на Лука. Неговата задача беше друга. Камионът му се изстреля през пелена от дим. Гранати се забиваха в пететажните блокчета и сриваха цели участъци от панелния градеж. Лука се беше прехвърлил в карусерията на камиона и сега стреляше с гранатомет на рамо. Още два камиона се движиха по фланговете им. Единия караше Ковалски, другия – Росуро. След като и техните камиони минаха през устието на тунела, циганите блокираха изхода, запречвайки го с други два, натоварени догоре с дървен материал. Двайсетина човека охраняваха барикадата, така че никой да не се измъкне. Грей беше впечатлен от стратегията им, както сега, така и наидване. По пътя от летището всички превозни средства в околността изглеждаха съвсем нормално, нищо по-различно от обичайния провинциален трафик по планински шосета и черни пътища. А после, явно по предварително оговорен и координиран сигнал мирната на вид околност се юрна в синхронизиран штурм срещу планината. От натоварените с сено каруци штръкнаха пушки. Конете бяха разпрегнати мълниеносно от фургоните си и поеха в тръс по пресечения терен с въоръжени ездачи на гърбовете. От задните люкове на цистерни за мляко изхвъркнаха мотоциклети и поеха с рев по странични пътища. Внезапната трансформация блокира района в рамките на броени минути. Онези, които бяха напуснали вече подземния комплекс, налетяха на край пътни засади, возилата им бяха принудени да свърнат в канавките, а те бяха обезоръжени и вързани. Докато Грей стигне входа в планинския склон, шесте камиона от острието на атаката вече громоляха в тунела, провлачили дире от пушек и огнестрелни залпове. Грей не се бе поколебал и секунда, защото време за губене нямаше. Трябваше да стигнат до командния център на операция Сатурн и да я спрат. Хората на Лука също помогнаха. Като всяка свясна войска, циганите бяха събрали информация преди да атакуват. По пътя на сам някакъв тип с дълъг доглезените черен шлифър, застана по средата на шосето и размаха ръце пред камиона на лука. Двама мъже в лабораторни престилки стояха на колене в канавката край пътя, свързани на гърба ръце и сопрени в слепоочията дола на пушки. Циганите не си поплюваха. От друга страна, именно руснаци бяха изклали сънародниците им от високопланинското селце и бяха отвлекли децата. Тази война я бяха започнали руснаците, а сега циганите бяха решени да я довършат. Мъжът с шлифера даде на Лука начертана на ръка карта, оплескана с кръв. Лука я връчи на Грей. Картата представляваше груба схема на Челебинск 88 с кръгче около контролния център на операция Сатурн, в бункер под една от жилищните сгради в пещерата. С тази цел на ум, Грей подкара камиона по шосето към обсадения комплекс от жилищни сгради в далечния издигнат край на гигантската подземна каверна. Първоначалната атака Макар изненадваща и драматична, бе задръстила пътя с отломки. Едно от блокчетата се беше сринало напълно, преграждайки централното шосе. Стрелбата от карусериите не спираше. Другаде циганите слизаха от камионите и се готвеха за офанзива пеша. Грей наби спирачки на метри от сбиращите се мъже и слезе от камиона. Ковалски и Русоро направиха същото. Лука скочи от каросерията и извика нещо на цигански. Мъжете му отговориха. След като си размениха няколко реплики, Лука се върна при Грей и приклекна до него зад един от камионите. Руснаците са се прибрали в общежитията и колкото по-навътре навлизаме, толкова по-ожесточена е съпротивата им. Грей знаеше защо. Изтеглят силите си, за да защитят контролния център. Сигурно всеки момент ще стартират Сатурн, ако не са го направили вече. Не можем да чакаме. Лука вдигна ръка да го прекъсне и погледна назад към сбиращите се пешаци. Имам един човек. А, ето го. Дребна фигура тичеше приведена към тях. Беше с сивкави дрехи и черна шапка. Двамата с Лука си зашепнаха бързо на цигански. Това е плъха, представи Лука новодошлия. Хубаво име, измърмори Ковалски. Той е следотърсач. Умее да намира пътечки, които никой не би се сетил да охранява. Казва, че имал нещо на ум, но групата трябвало да е малка. Пет, най-много шест човека. Лука плъзна поглед по малобройната им компания. Само ние, може би. Ва, ва, съгласи се Ковалски и погледна към Грей за потвърждение. Другите ще имат грижата руснаците да не скучаят, добави Лука и махна към камионите и пешаците. Ние върви тогава. Попита плъха на завален английски. Ва отговори Грей, с което си спечели широка усмивка и плясване по гърба от мъжа с колоритния прякор. Провериха за последно оръжията си, пушки и пистолети. После поеха след дребния мъж към една купчина от ломки. Грей не виждаше откъде биха могли да се промушат. В същото време Лука даде знак на пешаците. Остро пресекливо и свирване се разнесе из пълната с дим пещера. Плъха махна на малки отряд и ги поведе под килнат остатък от някаква стена. Грей се наведе и установи, че късият проход води до прозорче в мазето на най-близката жилищна сграда. Докато следваха бавно водача си, той чувик да се надига зад тях. Опре рома и като пламък в суха трева бойният вик се разля из пещерата. Стрелбата и гранатометният огън набраха нова сила. Грей се промушваше напред и се молеше да не се са закъснели. Савина се спусна бързо по стълбите и влезе в бункера. Не обръщаше внимание на схванатия си гръб, на острите болки в краката и на задъхващото се сърце в гърдите й. Още при първите гърмежи на нападението беше наредила бронираните врати към тунела да бъдат затворени и запечатани. Горе бяха останали да я чакат петима от най-силните войници, повикани от доктор Петров. Планът беше да се измъкнат с пет от децата, които войниците щяха да носят на гръб. Само пет. Не можеше да вземе и десетте. Единственият им шанс беше да действат бързо и ефикасно. Американският пленник неволно и беше дал идеята. Той и децата бяха избягали през един от сервизните тунели. Те щяха да направят същото. Но преди това Савина имаше да свърши още нещо. Влезе в бункера и завари инженера и техника да трошат контролното табло. Вече бяха изстрели с магнит всичко от хард дисковете, а повреждането на контролните уреди щеше да гарантира сигурността на Операция Сатурн. Всичко ли изключихте? Инженерът кимна енергично с глава. Само гений може да го възстанови, при това с цената на седмици труд. Браво! Савина вдигна пистолета си и простреля инженера в челото. Техникът се опита да избяга, но тя се обърна и го повали в подножието на стълбите с куршум във врата. Мъжът се сгърчи даваше се в собствената си кръв. Савина не можеше да поеме риска тези двамата да бъдат заловени. Под дулото на оръжие, току-виж, успели да поправят онова, което току-що бяха разглобили. А това не биваше да се допуска. Като последна предпазна мярка, тя откачи една противопожарна брадвичка от стената отзад и се върна при компютрите. За минута две смля двата компютъра и таблото. После опря брадвата на пода и се облегна изтощена на дръжката й. Плъзна поглед по редицата от екрани. Те все още показваха картина от различни камери. Замисли се дали да не натроши и мониторите, но гърбът толкова я болеше, че едва ли би могла да вдигне отново брадвата. А имаше ли значение, като си помислиш? Пусна брадвата на пода и се вгледа в централния монитор. Изливаща се черна колона от отровна вода. Нека видят какво е сътворила. Усмихна се, предвкусвайки този последен удар срещу враговете си, после се обърна и тръгна към стълбите. Нека гледат как светът умира. Никой не можеше да я спре. 21. 7 септември, 13. 03. Южен Урал. Пьотър водеше мъжа за ръкава на ризата. Двамата тичаха през хаоса. Войници крещяха, стъкло се пръскаше, пушки гърмяха, пламъци извиваха снаги, димът беше навсякъде. Но за Пьотър това не беше хаос. Той дръпна монг в един тъмен вход миг преди някакъв войник да изкочи зад ъгъла, да се огледа изпитателно и да продължи нататък. Пьотър поведе Монг по коридора. После нагоре, по някакви стълби, оттам през един прозорец, а накрая се изкатериха по купчина от ломки към съседната сграда. Пьотър, къде отиваме? Той не му отговори, не можеше да му отговори. Стигнаха до друг коридор и момчето спря. Мислите му се протегнаха напред, търсеха, избираха сред стотици възможности. Стотици сърца мъждукаха като малки клади, потрепваха от страх, Гняв, паника, малодушие, злоба. Пьотър научаваше какво ще направи всеки от тях, преди те сами да са го осъзнали. Такъв му беше талантът, само дето сега имаше и друго, много повече. Защото Пьотър си имаше тайна. През последните години, когато се будеше списъци от кошмарите и стряскаше другите деца с видения за тела в пламъци, лошото представяне на съучениците му в последващите дни не беше случайно. Учителите смятаха, че е заради стреса, който той им причиняваше с кошмарите си, но грешаха. Талантът на Пьотър беше да разчита сърца, наричаше се емпатия. Но той си имаше и една тайна, за която разговаряше само с Марта. Нещо, което беше разбрало от сънищата си. Той можеше да разчита сърца, вярно, но можеше и друго. Можеше да ги краде. Не от страх се представяха зле другите деца на тестовете, а защото бяха изгубили нещо. Няколко минути след края на поредния кошмар Пьотър можеше да направи всичко. Можеше да умножава големи числа като Константин, да познае дали един човек лъже само по звука на гласа му като Елена, да провижда в скрити места като сестра си и още много, много неща. Неща, които го изпълваха като огън. Представи си звездите, които се изливат в него с писъци, за да нахранят и изпълнят вътрешната му празнота. В сънищата си винаги се събуждаше, преди да ги е погълнал изцяло. Не и днес. Днес Пьотър вървеше в един сън, от който никога нямаше да се събуди. Знаеше, че е прекусил невидима линия, но знаеше също, че не е имал избор. Да гори винаги е било неговото предназначение. Пьотър се вгледа в хаоса с огнен поглед, който не беше само негов. И през десетки очи съзря модел в хаоса, макар че не можеше да вижда бъдещето, или поне не повече от няколко секунди напред в него. Слухът му попиваше всеки звук. Зрението му поглъщаше всеки трепет на пламък или сянка. Сърцето му провиждаше дълбоко в мотивите на всеки човек да пристъпи тук или там, да завие зад ъгъла или не, да стреля или да бяга. А пък с частица от способностите на сестра му, сетивата му достигаха дори отвъд това. И сред хаоса се оформи патека. Патека, по която можеше да тръгне. Поведе Монг по коридора. Посочи наляво. И Монг застреля войника, който се появи там секунда по-късно. Американецът се учеше бързо да се доверява на инстинктите му, да го следва, да стреля по команда. Превръщаше се в негов придатък. И така двамата навлязоха в модела. Движени от повелята на чист инстинкт. Защото сега Пьотър беше точно това. Инстинкт, насочван от десетки таланти. Беше толкова лесно за разбиране, толкова ясно. Инстинктът е подсъзнателната дейност на мозъка по интерпретирането на милионите едва доловими промени в заобикалящия ни свят. Мозъкът поема цялата тази халтична информация, открива модел в нея и тялото реагира съответно. Изглежда като вълшебство, но си е проста биология. Пьотър правеше същото, само че умножено по сто. Протягаше сетивата си и разчиташе сърца, мотивации, траектории, разстояния, звуци, гласове, посоки, ритъм, дим, горещина и още и още. Милионите детайли го изпълваха и минаваха през ситата на десетките умове, които споделяше. В хаоса се отваряха модели и той знаеше на къде ще го отведе всяка следваща стъпка. Къде отиваме? Попита отново Монг. Там, където ти трябва да отидеш. Отговори му на он Пьотър. После го поведе надолу, по стълбите и го дръпна да залегне миг, преди над главите им да изтрещи пушечен изстрел. Оттам двамата пролазиха по редица метални чинове, докато войниците претърсваха наоколо. После се спуснаха по друго стълбище до дълъг подземен коридор, от който се разклоняваха проходи и лабиринт от помещения. Пьотър ускори крачка. Макар да съзираше модел в хаоса, бъдещето му обягваше. Танцуваше все по-бързо по нишките на инстинкта, а натискът на вековете го притискаше все по-осезаемо. Времето им изтичаше. Тревогата и объркването на американеца също растяха, изглежда и той долавяше същото. Къде ме? А после в хаоса се включи нов глас, идваше от другия край на коридора, и от изненада. Пьотър разчете пулса на новото сърце. Сет не прозвуча едно име, прозвуча така, сякаш изреклият го изобщо не вярваше на очите си. Монг. Грея два не го застреля. Завизат ъгъла и видя двама души да тичат към него, единият с насочено оръжие. Ако не беше дребната фигурка на момчето, със сигурност щеше да стреля. Вместо това замръзна, потресен до дъното на душата си. За разлика от приятеля му, пистолетът гръмна. Нещо удари Грей в рамото и го отхвърли назад. Болка се плисна по цялото му тяло. Ковалски го прихвана, преди да е паднал и изкрещя с цяло гърло. Монг, задник такъв. Какви ги вършиш, бе? Монг забави крачка, най-вече защото детето го дръпна да спре. На лицето му се изписа искрено и тотално объркване. Кои сте вие? Ковалски продължаваше да се пеняви. Кои сме ли? Проклетите ти приятели, ето кои сме. Грей се изправи на крака. Лявото му рамо гореше. «Монг, не ни ли познаваш? Монг опипа един за червен и подут хирургически шеф за тухото си. Ами, в интерес на истината, не. Грей тръгна неуверено към него. Виеше му се свят от множеството въпроси, които се блъскаха с лакти в главата му от неспособността да повярва на очевидното. Посттравматична амнезия. Или му бяха направили нещо. И как изобщо беше попаднал Монг тук? Всъщност всичко това нямаше значение. Той прегърна силно приятеля си въпреки болката в рамото. Куршумът само го беше облизал, но Грей с готовност би се съгласил и на огнестрелна рана в корема, ако така щеше да върне Монк в живота си. Стисна го още по-силно в прегръдките си. Знаех си, знаех си. Шепнеше трескаво той. Сълзи напълниха очите му и преляха. Господи Боже мой, жив си. Ковалски израмжа. Няма да е жив още дълго, ако не си плюем на петите. Прав беше. Грей пусна монг. Но после бързо го хвана за лакатя, сякаш го беше страх да не изчезне отново. Монг ги огледа поред. Вижте, каза той и посочи наоколо. Малко помощ няма да ми е излишна. Трябва да спра едно нещо. Операция Сатурн, каза Грей. Монг го изгледа от глава до пети, после кимна. Точно, това момче може да. Монг се завъртя изведнъж. Къде е Пьотър? Грей разбираше объркването му. Момчето беше изчезнало. 13, 15. Киштим в Русия. Елизабет се взираше в образа на компютърния екран. Образът на стенната мозайка от храма в Индия. Пет фигури седяха на три краки столчета около фалоса. От дупката в средата на каменния купол се къдреше дим, а над него се издигаше огнено момче, потънало наполовина в пушиците. Ала не само димът го издигаше. До лакътя на Елизабет бяха струпани листове с изписани редове на харабски, санскрит и гръцки разполагаше и с снимките на надписите от стената и умфалоса. Не беше съвсем сигурна в превода си. Светът ще изгори. Вгледа се отново в мозайката. Пет жени, отпуснати на столчетата като в транс, но всяка беше вдигнала ръка към обгърнатото в дим момче. Отначало беше сметнала, че жестът символизира призоваване, но вече знаеше, че не е така. Жените не призоваваха момчето, те го подкрепяха. Сведе поглед към края на фразата, чийто превод беше завършила току-що. Светът ще изгори, освен ако многото не станат един. Беше предупреждение. Мозайката обясняваше какво трябва да се случи, за да не пламне светът. От главата й не излизаше предположението на Грей, че каквато и операция да се готвеше в тези планини, жертвите й щяха да са милиони и смъртта им най вероятно ще е следствие от някаква ядрена или радиационна катастрофа. Елизабет си представи гъбата на ядрен взрив. Димът на мозайката изглеждаше горе-долу по същия начин. Освен ако многото не станат един. Плъзна маркера към долната част на образа, под новопреведеното предупреждение. Погледът и се спря на символа там. Колелото на чекрите. Венчелистчетата се стремяха към центъра, като цвете. Колелото на чекрите съдържаше същото предупреждение. Многото листенца водеха към центъра. Многото да станат един. Вгледа се отново в петте жени, които поддържаха момчето високо помежду си. Увереността й е растеше както за точността на превода, така и за значимостта на посланието. Полазиха я тръпки на силен страх. Трябваше да каже на някого. Стана и отиде при сателитния телефон, който Грей беше оставил с инструкции да се обади на директор Кроу, ако възникне някакъв проблем. Все пак се поколеба. Ами ако грешеше, ами ако обърка допълнително нещата, замисли се дали да не замълчи за откритието си. Но после си спомни за баща си и неговите тайни. И за Мастерсън. Писнало и беше от тайни и полуистини, от неизречени неща. Стига толкова. Нямаше да повтори бащините си грешки. Смисълта, че откритието й е важно, тя взе слушалката и набра номера, който Грей беше оставил. 15.18. Вашингтон. Подготвяха детето за операция. Пейнтер стоеше с Кат Брайант в стаята за наблюдение, отделена с голямо стъкло от малката операционна зала в подземния бункер на Сигма. Покритото с стерилни кърпи оборудване чакаше реда си за деликатната операция. Ултразвукови аспиратори, лазерни скалпели, стереотактически локализатори. Подноси с стоманени инструменти и свредели с различен размер се редяха по масите. Лиза Малкълм и екипът неврохирурзи от университетската болница Джордж Вашингтон довършваха приготовленията си в операционната. В центъра на всичко това лежеше Саша, покрита стънък хирургически чершав. Виждаше се само едната страна на главата й, обръсната, намазана с плътен слой оранжев антисептик и стегната в здрава стоманена рамка, свързана към сканиращо устройство. В центъра на операционното поле стоманената платка на импланта и отразяваше светлината. Кат, бледа и притеснена до болка, стоеше с ръка на стъклото. В рамките на последния час серия от електроенцефалограми и томографии показаха прогресиращо мозъчно увреждане при детето. Каквото и да се случваше в главата на Саша, то бавно изгаряше мозъка й. Така се стигна до решението имплантът да бъде отстранен, докато пациентката все още е в състояние да издържи операцията. Защото по всичко личеше, че именно той е в центъра на бурята. Лиза го беше оприличила на грамотвод. Единственият начин да спасят детето беше да отстранят импланта. Неврохирургът беше проучил всички снимки от скенера и рентгена и смяташе, че устройството може да се премахне без голям риск за пациентката. Процедурата щяла да бъде деликатна, но не и отвъд възможностите му. Това беше първата добра новина за цялата нощ. Телефонът извъня в джоба на Пейнтер. Той се изкуши да не отговори, но все пак извади апаратчето и погледна кой го търси. Повикването беше от Кищим, Русия. Обърна се с гръб към стъклото, отвори капачето на телефона и натисна бутона за приемане. Пейнтер Кроу слуша. Директоре, каза женски глас. Беше Елизабет Полк и не криеше облегчението си. Грей ми остави този номер. Пейнтър долови тревога зад облегчението. Какво има Елизабет? Не съм много сигурна. Става въпрос за нещо, което открих, преведох и... Така де, ето какво. И започна да му излага хипотезата си, страховете си и какво според нея е посланието, закодирано в древната мозайка. Пророчиците са изобразени, отпуснати на столчетата си, сякаш са опоени, изтощени и дори в безсъзнание. Единствената причина за съществуването им е била да подкрепят онзи, който е можел да спаси света от унищожение. Знам, че звучи налудничево, но ми се струва, че има връзка с днешните събития. Докато Елизабет говореше, Пейнтер се беше обърнал с лице към прозореца между стаята за наблюдение и операционната зала. Думите на госпожица Полк се забиха като пирони в главата му. Отпуснати упоени в безсъзнание. Все едно описваше състоянието на Саша. А после си спомни казаното от Кат, че момичето извикало името на брат си преди да припадне. Единствената причина за съществуването им е била да подкрепят онзи, който е можел да спаси света от унищожение. Пейнтер видя, как хирургът посяга към скалпела, готов да започне операцията. Не, хукна към вратата. Кат извика след него. Какво има? Нямаше време да й обяснява. Нахлу в стерилната подготвителна зона и оттам в операционната. Спрете! Никой да не мърда. 13. 14. Генерал майоре, по-добре слезте в бункера, предупредия войникът. Беше с една глава по-висок от нея, истинска грамада от мускули. Ние ще ги задържим тук. Друг войник се мъчеше да издърпа пищящия доктор Петров от коридора в стаята. Кракът му беше прострелен в коляното. Кръв бликаше като гейзер от раната. Други войници тичаха помъкнали деца на гърбовете си. Групичката им беше отстъпила към апартамента, бягайки пред огъващия се руски фронт. Едрият двойник посочи към стълбището. Моля ви, генерал майоре, ще ги задържим възможно най-дълго. Децата, каза Савина със съзнанието, че планът и отива по дяволите. Нямаше да позволи на никого да открадне онова, което беше създала. Застреляйте ги. Очите на мъжа се разшириха, но той беше войник и след миг на колебание кимна отсечено. Савина пое по стълбите. Не можеше да гледа. В края на стълбището се спъна. Краката вече не я държаха. Вратата на стаята беше от 10 сантиметрова стомана. Щеше да се барикадира вътре и да изчака края на битката. Екраните светеха през отворената врата. На този в средата водната колона все така изливаше отровата си в земята. Ако не друго, поне щеше да се утешава с гледката, докато чака вътре. Горе се чуха изстрели. Децата. Савина потръпна и тръгна към стаята. Но от сенките се изтъпи някой и застана на пътя й. Момче, Пьотър! Той стоеше на прага и гледаше нагоре към силуета на жената. Силует от сенки и мрак в подножието на тъмните стълби. Не я виждаше ясно, но знаеше коя е. Съсредоточи се върху пламъка на сърцето й. Пьотър! Извика му тя с трепетна нотка на надежда в гласа си. Пристъпи към него, той вдигна ръце и посегна. Не с тяло, а с пламналия си дух. Хвана в шепи пламъка на сърцето й и го задържа като изплашена птичка. А после стисна нежно, за да го угаси. Жената се свлече свик на колене, притиснала ръка към гърдите си. Пьотър какво пра? Надеждата се изроди в ужас и тя изкрещя. Само, че Пьотър още не беше приключил. Емпатичният му талант имаше и друго свойство. Винаги бе долавял с лекота чувствата на другите, но с силата на стотината зад себе си, сега можеше да направи повече. И докато сточивте очи гледаха през неговите, той започна да тегли от другите деца, извличаше болката от скалпела, мъката от самотата, студенината от лошите грижи, срама от тайните изнасилвания нощем. Пресегна се още по-назад към едно синеоко дете в тъмна църква, вдигнало поглед към приближаващите се мъж и жена. Пьотър открадна този страх от недалечното минало и го заби като кинжал в сърцето й. Жената нададе писък, изви се назад, сгърчена конвулсивно в лапите на болка без край. И макар болката, срамът и всичко останало да бяха предназначени за нея, те протичаха през него и огънят им го изгаряше отвътре. Горещи сълзи потекоха по бузите му заради изгубената невинност на толкова много деца, сред които и неговата. Не обърна внимание на вдигащия се към него пистолет. Жената се опитваше слепешката да убие онова, което я изтезаваше. Той всъщност правеше същото пистолетът гръмна в тишината. Пьотър политна назад, когато пламъкът на жената внезапно изля в шепите му. И докато той преплиташе крака, тя се срина на пода, а половината и лице липсваше. Момчето вдигна очи и видя Монг да тича по стълбите с димящ пистолет в ръка. Той прескочи жената и го награби в мечешка преградка. Пьотър! Монг вдигна детето и прокара ръка по вдървеното му телце. Не изглеждаше ранено, макар кожата му да гореше като от силна треска притисна го към гърдите си. Другите тичаха по стълбите зад него. Кратката престрелка беше сломила съпротивата на войниците горе. И тък на време, защото по всичко личеше, че руснаците са се готвили да разстрелят група изпаднали в безсъзнание деца, ако се бяха забавили още половин минута. Циганите бяха останали горе да обезопасят района и да наглеждат децата. Поне за сега не ги заплашваше нищо. Това ли е мястото? Попита Грей. С момчето на ръце, Монг влезе при другите в бункера. Контролното табло пушеше от дълбоки прорези в далите на късо кабели. Клавиатурите бяха смазани. Под краката на хората хрущеше стъкло. Всичко беше на сол, с изключение на редица стени екрани. Монг посочи този в средата, образът там му беше познат. Сърцето на операция Сатурн. Само дето сега от една дупка в тавана се изливаше вода и потъваше в шлюз на пода. Вече е започнало, унило каза той. Закъсняхме. На съседния екран се виждаше миньорският комплекс, където бяха останали Константин и другите деца. Хлапетата лежаха на пода като марионетки с отрязани конци. Образът беше толкова зърнест, че не ставаше ясно дали са живи или не. Дали пък радиацията не беше стигнала някак до тях. Обзе го дълбоко отчаяние. Докато Грей вадеше сателитния телефон, Монг се вгледа в другите двама – Ковалски и Русуро. Напрегна се да извика някакъв спомен, дори най-беглия. Нищо кои бяха тези хора. Ако наистина му бяха приятели, не трябваше ли лицата им да предизвикат някаква реакция у него? Докато той оглеждаше новодошлите, Пьотър протегна ръчичка към централния екран и долепи дланта си до него. Какво прави? Попита Грей с телефона на ухо. Монг се отърси от мислите си и погледна към детето. Пьотър! Момчето се взираше съсредоточено в картината на монитора. Ковалски избоботи вляво от тях. Хей! Ама онзи влак се движи. Монг погледна към екрана. Влакът наистина се движеше по релсите и хвърляше електрически искри. Явно в тунела все още имаше захранване, върху което те, уви, нямаха контрол. Та, ва детето ли го прави, бе? Попита Ковалски. Движи го с мислите си. Монг затъй дъх, после бавно издише. Не, каза той, спомнил си нещо и се вгледа в бавно отдалечаващия се влак. Там има някой друг. Кой? Попита Грей опрял длан в екрана и на предела на силите си, Пьотър прехвърли сетивата си в тунела. Задвижван от откраднати таланти, стоманата и бетонът не бяха пречка за него. Гласовете наоколо му заглъхнаха и той се гмурна в тъмния тунел към едничкото грейнало сърце, останало вътре, онова голямо сърце, което той винаги беше обичал. Намери да се крие във влака, кречеше и се люлееше напред-назад. Беше се скрила от камерите, защото той я беше помолил. Тя беше част от модела. Точно сега обаче всичко това нямаше значение. Болеше го и болката беше по-силна от всякога. Имаше неотложна нужда от нея. Затова посегна към старото и сърце, обхвана нежно пламъка и прати всичката си обич и нужда. Тя разбра, че Пьотър е там и издаде тих звук към празния въздух. В тъмния тунел двамата се сляха, споделяйки чувствата си на ниво, непознато за никой друг. Това беше една от тайните им. Пьотър бе разбрал истината още първия път, когато се хванаха за ръце. Знаеше защо децата обичаха Марта толкова много, търсеха я за отеха, за да поплачат в ръцете й или просто да се сгушат в прегръдките й. Тя притежаваше талант, за който големите не подозираха. Имаше силна емпатична дарба, също като Пьотър. Двамата бяха сродни души. Той пазеше нейната тайна, тя пазеше неговата. Но това не беше единствената им тайна. Имаше още една по-тъмна. Обвита в ужас, разкриваща се по начин, който никой от тях не разбираше, но в който никой от тях не се съмняваше. От мига, в който се срещнаха, двамата знаеха, че ще умрат заедно. Грей гледаше как влакът набира скорост към сърцето на операция Сатурн. Монг му беше обяснил накратко за какво става дума. Да, но кой кара влака, попита сега той. Можем ли да се свържем с него? Монг все така държеше момчето, което не отделяше пръстчетата си от екрана. Мисля, че Пьотър вече е там а той знае как да управлява влака. Добре де, но кой е във влака? Един приятел. Влакът се появи в края на екрана, който предаваше картина от сърцето на операция Сатурн и на биспирачки. Тъмен силует изкочи от първия вагон и пое през пещерата. Тъвамай е му нали е бе? Възкликна Ковалски и отстъпи назад. Човекоподобно. Поправи го с въздишка Русуру, сякаш и беше писнало да го поправя непрекъснато. Шимпанзе, това е Марта, каза Монг. Грей чу болката в гласа му. Радиацията в пещерата сигурно беше убийствена. Дребната фигура се движеше бавно, подхлъзваше се, помагаше си несръчно с предните крака. Радиацията вече я убиваше. Какво се опитва да направи? Попита Грей. Опитва се да спаси всички ни. Отговори Монг. Пьотър остана с Марта. Придърпа нейния пламък близо до своя, не толкова, че да го погълне, но достатъчно, за да подхранва силите й, да я насочва, да знае Марта, че не е сама тази близост му позволяваше и да надзърта през очите й да чете чрез нейните по-остри сетива. Видя ревящия воден стълб. Усещаше как радиацията пие силите на Марта. Въздухът миришеше на гниеща риба, плашеше до смърт и двама им. Той и потокът от тъмна вода, който познаваха от споделените си кошмари. По-смъртоносен от всяка река. Но заедно двамата си изправиха пред него. Марта заобиколи зейналата дупка, която поглъщаше жадно водата. Трябваше да сложат край на това. Имаше само един начин. Пьотър знаеше и го каза на Марта. Константин му бе обяснил подробно как работи всичко тук. Казал му беше за взривните заряди, за радиопредавателите, за гигантския торпеден затвор с форма на ирис. Казал му беше и за ръчката. Марта нямаше нужда от помощ. Погледът ти се спря на стоманения прът зад една от машините. Ръчката можеше да затвори торпедния шлюз и да спре притока на отровата към земните недра. Пьотър усети тихите звуци на страх, които напираха в гърлото й. Усети ги под собствените си ребра. Можеш да го направиш, Марта. Тя се бореше, кожата й гореше, козината й падаше като борови иглички. Кокълчетата на ръцете й се покриваха с мехури при допира с пръските вода по скалния пот. Пьотър вдъхна сила в пламъка на сърцето й. Марта посегна към ръчката. Беше дръпната додолу, почти опираше в пода. Трябваше да я вдигна до вертикална позиция. Марта пъхна рамото си под стоманения прът, подхвана го с двете си ръце и напрегна крака. Ръчката не помръдна. Пьотър усещаше напрежението в гърба й, в краката й, в сърцето й. Усещаше смъртта, напираща към нея от към радиоактивния воден стълб. Пламъкът й потрепна в шепите му. Марта. Ала ръчката не помръдваше. Мон гледаше как Марта се бори с ръчката. Беше твърде слаба. Проклетият прът не помръдваше. Дишането на Пьотър се затрудни. Момчето споделяше страха и болката на старото шимпанзе. Защо не помръдва? Попита Грей. Хайде, маймуно проклета! Изкрещя Ковалски. Монг се приведе по-близо и на свой ред сложи длан на екрана. Опита се да си спомни какво беше видял в пещерата, когато самият той притича оттам. И докато стискаше напрегнато очи, остра болка като от токов удар прониза главата му. Примигнаха образи от друго време и място. Мъж, покрит с въглищен прах. Шеметно спускане с вагонетка за руда. Широка бяла усмивка разцепва на пластеното с прах лице. Браво, моето момче! Точно като татко. И изчезнаха. Монг се напрегна да задържи нещо, но точно като сън преди събуждане, споменът започна да излява, да се сипе като пясък през пръстите. Защо точно този спомен беше изкочил на повърхността? Дали защото в него бе заровено нещо важно? И докато споменът избледняваше, Монк мерна за миг онзи покрит с въглищен прах мъж да забавя скоростта на вагонетката, като стисва. Ръчната спирачка! Ах на той! Върна се трескаво към малкото, което беше видял на минаване през пещерата. Представи си ръчката. В края имаше ръкохватка. За по-голямо удобство. Обърна се към Пьотър. Наведе се и прошепна в малкото горещо ухо. Марта трябва да хване края на лоста. И да стисне ръкохватката. Тогава ще вдигне лесно пръта, Пьотър не трепна, не реагира, сякаш не го беше чул, а може би наистина не можеше да го чуе. По някакъв начин Монг трябваше да привлече вниманието му. Сякаш разбрало объркването му, жената Русауру застана до него. Как общуват помежду си? Чрез телепатия ли? Не, по-скоро чрез емнатия. Споделят емоции. И преди съм ги виждал да го правят. Макар и не от такова разстояние. Тогава ще трябва да стигнеш до него по същия начин. Монг я изгледа, сякаш е луда. Росауро е специалист по неврология. Вметна Грей. По-добре я послушай. Жената заговори бавно. Същността на емпатията са усещанията, включително и осезанието. Може би ще успееш да стигнеш до него по същия начин. Трябва ти нещо, което го успокоява. Нещо, което да ти отвори пътека. Монг си представи Пьотър и Марта. Те непрекъснато се докосваха, търкаха глави, побутваха се. Имаше едно нещо обаче, което даряваше на детето силно чувство за сигурност и спокойствие. Монг прихвана внимателно Пьотър и уви ръцете си около него така, както го правеше Марта. Сърцето на детето препускаше бясно под дланта му. Като го люлееше съвсем леко, Монг се наведе, духна нежно в ухото му и му прошепна какво трябва да направи. Вложи в думите цялото си сърце, стисни ръчната спирачка. Пьотър беше неотлъчно да Марта, докато тя се бореше с ръчката а после усети позната топлина да приижда зад него. Погледна през рамо и видя едно силно сърце с нажежен до бяло пламък. Взря се в сърцето и колкото чу, толкова и усети какво да направи. Обърна се към Марта и й предаде посланието. Но приятелката му трепереше в треска, силите я напускаха. Моля те, тя издаде тихо плашен звук, но една от големите й ръце се плъзна нагоре по ръчката и напипа ръкохватката в края. Дългите пръсти се сключиха около нея и стиснаха. А после Марта напрегна отново цялото си тяло в пореден опит да вдигне ръчката нагоре. Този път лостът помръдна, но все още беше твърде тежък за нея. Като се тресеше цялата, тя го избута мъчително бавно, докато той не застана във вертикална позиция. Нещо изштрака грамовно. И се чу стържене на тежък механизъм. Изтощена до смърт, Марта се строполи на земята. «Успя!» каза Грей. На екрана дупката в пода започна да се затваря. Диафрагмата се свиваше и водният стълб се разплиска. Сега, когато затварящият се шлюз не можеше да поеме целия дебит на оттока, водата се разля по пода и нивото й бързо започна да се покачва. След миг течението отнесе маймуната към тунела. Очевидно изтощена и получила тежко облъчване, тя все пак се изправи на крака и се изкатери върху първия вагон. И докато черната вода се надигаше наоколо й, Тичеше напред назад по покрива в пристъп на отчаяна паника. Сърцето на Грей се сви мъчително. Извадете проклетата Маймуна оттам, за Бога, изрева ковалски и удари с юмрук по изтърбушеното контролно табло, но не можеха да сторят нищо. Вратите бяха блокирани, а затвореният от две страни тунел бързо се пълнеше с вода. Дори да отвореха някак вратите, радиоактивното лъчение щеше да убие всички. А шимпанзето, така или иначе вече беше получило смъртоносна доза радиация. Росоро обърна гръб на екрана и покри с ръка устата си. Накрая старото шимпанзе седна на покрива на вагона и обви коленете си с ръце. Започна да се клати напред-назад. Знаеше какво ще стане. Монг стисна момчето в прегръдките си, а по бузата му се търкул на сълза. Момчето се клатеше в ръцете му в пълен синхрон с Марта. Пьотър остана с Марта, докато водата се покачваше. Сърцето й се даваше в страх. От край време знаеше, че черната вода ще я убие. Сега той я прегръщаше крепко, така както тя го беше подкрепяла безброй пъти преди. Обви около нея топлите си ръце и я притисна силно. Двамата се залюляха за последно, две сърца в един пламък. Марта знаеше тайната му, както той нейната. Издаде тих звук и опря буза в неговата. Пьотър, обичам те, Марта. И докато водата прииждаше да погълне приятелката му, Пьотър се взря в тъмното море, което го изпълваше, огряна от 77 ярки светлинки, вихрещи се около по-силния пламък на собственото му сърце. Един от учителите им беше обяснил как планетите обикаляли около своето Слънце, хванати в капан от гравитацията му. Сега вече Пьотър разбираше какво е имал предвид. Знаел бе, че погълнали ги веднъж, повече не ще може да ги пусне. Това сега не беше кошмар, в който да открадне само зранца от таланта им. Беше преминал границата, от която нямаше връщане. И ето, че откраднатите светлинки започваха да избледняват. Той изсмукваше огъня им, изяждаше приятелите си, сестра си. Имаше само един начин да ги освободи. И това беше другата причина да остане с Марта. Имаше нужда от нея. Пьотър, не, трябва да го направиш. Усети как ръцете й посягат внимателно към ярката светлина в неговото тъмно море. Дългите и топли пръсти обвиха сърцето му. Пьотър, но Марта разбираше. Имаше само един начин другите да оцелеят бяха хванати в капана на орбитите си и щяха да изгорят в неговия пламък. Единственият начин да ги освободи беше да отстрани Слънцето, което ги държеше. Тогава звездите щяха да се разлетят свободно и да се върнат там, където им е мястото. Затова Марта сви шепи. Стисна нежно, после малко по-силно, докато черната вода се надигаше. Съсредоточена върху него, беше забравила за страха си. Люлеяха се заедно и той изключи пръсти около нейните да я окоръжи, Макар болката да беше ужасна. И после е миг преди светлината му да угасне напълно. Пьотър се пресегна към една от звездите в тъмното море, която грееше малко по-силно от останалите. Саша, прошепна той и каза на сестра си една тайна. Момчето се отпусна внезапно в ръцете му. Ръчичката му се плъзна безжизнено по екрана. В същия миг водата отнесе тялото на Марта от покрива на вагона и го запрати в тъмното гърло на тунела. Монг положи детето на пода. Пьотър. Момчето гледаше невиждащо в тавана с разширени зеници. Монг потърси трескаво пулс и го напипа едва доловим от страни на шията. Гърдите на детето си вдигаха и спадаха. От горния етаж се чуха тихи викове и плач. Другите деца идваха на себе си в стая пълна с трупове. Грей посочи. Росоуро Ковалски, вървете горе и им помогнете. Монг вдигна поглед към зърнестата картина от другия край на тунела. И там децата идваха на себе си, някои вече бяха станали на крака. Константин тък му помагаше на кишка да седне. Явно бяха добре. Как е момчето? Попита Грей. Монг седна на пода и сложи лекото телце в скута си. Пьотър дишеше, сърцето му изпомпваше кръв, но монг се взираше в празните очи и знаеше, че си е отишъл. Пьотър, защо? Грей клекна до него и сложи ръка на рамото му. Може да е от шока. Може би след време. Монг оцени надеждата, която му се предлагаше. Но знаеше, че е на празна. Беше усетил как детето си отива, докато го притискаше към гърдите си. Погледът му се върна на екрана с множеството разбуждащи се хлапета. И Монг разбра, че Пьотър е жертвал живота си, за да живеят те, братята и сестрите му. Грей седна до него, за да не е сам в бдението си. Този непознат изглеждаше добър човек и в краткото скръбно затишие близостта му даде на Монг чувство на уют и доверие. Определено не беше спомен. Беше просто усещане че в присъствието на този човек може да свали гарда си без страх. Затова не се засрами, когато тежки сълзи потекоха по лицето му. Плачеше и люлееше за последно детето, от което беше останала само празна черупка. 22. 28 септември 16. 21. Вашингтон. Пентер вървеше между палатките и фургоните, задръстили националния мол. Циганският катун се беше ширнал на воля по моравите на комплекса. Палатките бяха смесица от традиционни шатри, издигнати от забити в земята пръти, сметнато отгоре им платно, и съвременни варианти, пресни-пресни от магазина за спортни стоки. Фургоните също бяха различни, от прости каруци до цели домове с димящи комини върху високи колелета в ярки цветове. Цигани от цял свят бяха пристигнали на този невиждан събор. Конете стояха спънати в импровизирани заграждения, децата търчаха и викаха, музиката прииждаше от всякъде, отекваше смях и всеки ден пристигаха още. Президентът беше насрочил официална благодарствена церемония за края на седмицата. Нищо не може да ти осигури нечие щедро гостоприемство, така както фактът, че си спасил живот. Особено ако междувременно си спасил и света. Пейнтър си пробиваше път през хаоса от връщящи деца и лаещи кучета. Алеите бяха пълни с туристи, които се тълпяха пред разпънатите сергии, за да купят някоя дранкулка или да им гледат на ръка Други просто зяпаха веселата врява. Пейнтър потърси с поглед паметника на Вашингтон, за да се ориентира и продължи напред. Завизат един нагъл и пред него се отвори празно пространство около един от най-големите и най-ярко украсени фургони. Дървените му врати бяха отворени. Вътрешността му изглеждаше уютна, слегло на два етажа и лакирани шкафчета в червено и жълто. Имаше дори малка печка с дървена резбована лавица отгоре. На стъпалата пред фургона седяха Лука и Грей, потънали в разговор. Ръката на командира още беше стегната в шина. На няколко крачки в страни Шейрус уромяташе към изгрупа цигани. Прицели се, метна и камата и се заби в центъра на мишената, събаряйки забития на милиметри от центъра нож. Ако се съдеше по жалните възклицания на опонентите й, тя явно ги биеше здравата. Пейнтер се изненада да види и други свои познати близо до фургона – Елизабет и Ковалски. От няколко седмици Елизабет работеше с ромски историци и индийски археолози върху наводнение гръцки храмов комплекс в Индия, но явно се беше върнала, за да присъства на церемонията. Пейнтер обърна глава надясно и погледът му попадна върху огромния плакат, опънат през фасадата на природонаучния музей. Изобразяваше гръцки планински храм с голяма буква Епсилон в центъра и оповестяваше предстоящата изложба на артефакти, свързани с Делфийския оракул. При целия медиен шум около археологическото откритие през последните седмици, билетите бяха изкупени за месеци напред. Много от тях от пристигналите за церемонията цигани, които нямаха търпение да научат нещо повече за происхода на своите кланове. Лука забеляза пейнтър и стана. Беше с шалвари, пристегнати с широк колан отгоре и черни боти отдолу, а върху бродираната си риза с дълги ръкави носеше късо елече. А директор Кроу, добре дошъл, Пейнтер кимна почтително на ромския лидер. най е, благодарим му той на цигански. Грей също се изправи. Като ковалски и той беше облечен с дънки и леко сако. През последните дни май всички бяха свикнали да се убиват тук. Първите две седмици, след успешно приключилата операция, се бяха проточили сякаш безкрайно, посветени на погребения и тъжни срещи. Пейнтер и Лиза идваха тук почти всяка вечер. Разхождаха се прегърнати из лагера и мълчаха, заслушани в песните и смеха на събралите се за вечеря на открито семейство. Това пламенно и ярко напомняне за пълнотата на живота беше като балсам за душата на Пейнтер. А песните, седенките около огъня и другарството го връщаха към спомени от собственото му детство, от незабравимите племени тържества в резервата Машентукет. Беше почти като да се завърнеш у дома, ала днешното събиране беше от по-официален характер. Тръгнаха към скована от дъски маса в съседство. Наблизо пасяха два тежки в прегатни коня. Седнаха и Грей подкара по същество. Как мина срещата? На свой ред Лука го фиксира с поглед. Пейнтер се връщаше от среща с представители на Държавния департамент, Руското посолство и няколко организации за защита на детето. Предмет на дискусията беше статутът на 77 деца. Интересът към тях идваше от твърде много посоки. Руснаците с радост ни прехвърлиха отговорността. Започна Пейнтер имат си достатъчно проблеми и без това. Последните радиологични замервания на съвместния ядрен екип показват, че частичният отток на езеро Карачей в подпочвените води, макар и катастрофален за местната екология. Населението ще трябва да се евакуира в голям радиус около мястото на оттока, изглежда няма да причини непоправими щети в глобален мащаб. Шлюзът е бил затворен на време. Грей се поотпусна, а децата Пейнтер беше ходил в болницата сутринта. Цяло крило на университетската болница Джордж Вашингтон беше отделено за транспортираните от Русия деца. През последните седмици екип от опитни невролози се бе посветил на сложната задача да отстрани имплантите им. Както им беше обяснил по-рано главният неврохирург на болницата, операцията била деликатна, но не и непосилна. Последният невръстен пациент се беше отървал от импланта си преди два дни. Всички се възстановяваха добре. Тестовете показват, че децата са запазили в малка степен талантите си, каза Пейнтер. И като казвам малка, имам предвид нищожна в сравнение с предишните им способности. Онова, което се е случило с тях, докато бяха в безсъзнание, изглежда е унищожило основите на неврологичната структура, отговорна за специфичната им гениалност. В същото време, промяната изглежда е смекчила проявите на аутизъм. Децата показват забележително подобрение. Въпреки всичко, който и да поеме отговорността за осиновяването им, ще трябва да се примири с постоянно наблюдение от страна на специалисти, които да следят здравния им статус, да правят регулярни оценки както на таланта на децата, така и на общото им психическо здраве. Пейнтър погледна към Лука. Циганинат изглеждаше спокоен, само в очите му грееше надежда. Накрая Пейнтър се усмихна. Но по един въпрос всички бяха на едно мнение, че децата трябва да бъдат върнати на своя народ и да бъдат осиновени от цигански семейства. Да, извика Лука и удари си умрук по масата. Бурната му реакция стресна един от конете и голямото животно тръсна глава. Цвилейки недоволно, Пейнтър продължи по същество и близо половин час излага детайлите по споразумението, които успяха да отрезвят до някъде циганина, но не и да угасят искрите в очите му. Накрая всички станаха и се пръснаха. Ковалски тръгна с Елизабет. Ти сега като се прибра, изломоти под нос той и плъзна ръка по голото си теме. Искаш ли да? Може пък двамата да. Грей примижа болезнено при тези родилни мъки и кимна на Пейнтер да се дръпнат в страни. Мъка ми става, като ги гледам, прошепна му той. Какво има Джо? Попита Елизабет, вдигнала въпросително вежди. Ковалски заекна, изруга под мостак, после изпъчи гърди. Искаш ли да излезем на среща? Адски оригинално, помисли си Пейнтър, и потисна усмивката си. Елизабет вдигна рамене и поведе Ковалски на страна. Имаш предвид на втора среща, нали? Челото на Ковалски се набръчка като хармоника. Защото според мен да те стрелят, отвличат, облъчват с радиация и накрая да спасиш света се брои поне за първа среща. Ковалски се препъна в собствените си крака, които изглежда срещаха същите затруднения като мозъка му в момента. Значи си съгласна, Елизабет кимна. Стига пурите да са от теб. Ковалски се ухили до уши. Имам цяла котия С. Ох, мамка му. Спря и се втренчи в обувките си. Левият му крак беше заорал право в купчина конски тор. Бяха ми нови новенички. Елизабет го хвана под ръка и го дръпна. Ще се измие. Ами ти не разбираш. Кожата е ръчно полирана Със. Двамата се смесиха стълпата. Грей поклати глава. Ковалски си има гадже. Мисля, че куковото лято току-що изгря на хоризонта. Спейнтър тръгнаха към замъка с Мицониен. И двамата бяха заринати с работа. В Сигма все още цареше хаос, както структурно, така и по отношение на мястото и в общия политически контекст. Бяха изгубили ключови хора по време на първоначалната атака, а заради огнената буря цяло крило от подземния комплекс оставаше затворено. Ремонтът и проверките на инфраструктурата още не бяха приключили. Политическата каша беше още по-голяма. Успели бяха да заловят невролога доктор Джеймс Чен, един от язоновците, работил с Мейплторп и МакБрайт. Подложен на непрестанни разпити, той им помагаше да изкоренят плевелите в Министерството на отбраната да отделят корумпираните язоновци от останалите учени, които си гледаха работата съвестно и в рамките на закона. Историята с Мейплторп беше друго нещо. При живе пипалата му бяха стигали до всички Вашингтонски разузнавателни агенции. Оставаше неясно дали е действал на своя глава или в Вашингтон все още има хора, подкрепяли и подпомагали безумните му планове. В резултат, агенциите бяха заели отбранителна позиция и се надпреварваха да се сочат взаимно с пръст. Някои стигаха до там, че да обвиняват Сигма за кашата. С други думи, над организацията им кръжаха лешояди. Но пак Пейнтър имаше подкрепата на един благодарен президент. Имаше да се свърши още доста работа, но рано или късно, по-скоро рано, нещата щяха да дойдат по местата си. Утре Пейнтер имаше оговорена среща с заместника на Шон Макнейт, новия временно изпълняващ длъжността директор на Айоп. Президентът беше предложил поста на него, но Пейнтер отказа. Ръководството на Сигма имаше нужда от приемственост. Организацията беше рожба на Арчибалд Полк и Шон Макнейт и Пейнтер не можеше да я изостави. Хвърли поглед към Грей. «Предполагам, че утре цял ден ще си в болницата. Грей Кимна. Не искам Кат да остава сама». Операцията на Монг Кокалис беше насрочена за 6 сутринта. От изследването с магнитен резонанс беше станало ясно какво са му сторили в Русия, но нямаше гаранции, че увреждането ще може да се отстрани. Руснаците бяха свързали микрочип към базолатералната амигдала на Монг. Невролозите смятаха, че чипът е причинил и в последствие поддържал състояние, познато като флуидна амнезия. Върху тази техника вече е имало проучвания и експерименти. Амнезията се предизвиквала изкуствено с помощта на различни вещества, най-вече с пропранолол като бета-блокер, за да се заличат силни травматични спомени. Роснаците бяха използвали монг за морско свинче, изпробвайки биотехнологичен метод вместо медикаментозен. Операцията беше отложена, докато свърши антирадиационното му лечение. През това време невролозите си бяха блъскали главите над неговия случай, но все още не можеха да кажат дали паметта му ще се върне някога особено предвид на другите находки от магнитния резонанс. За да инсталират чипа, руснаците бяха премахнали малка част от мозъчната кора на Монг. Пейнтер си спомни ужаса, с който Грей беше посрещнал новината. Командират първо за немя, а после каза същисано. Първо ръката му, а сега и част от мозъка. Белят го като лук това момче. Има ли някакви признаци, че разпознава кат? Попита Пейнтер. Грей поклати глава. Лекарите не я пускат при него. Казват, че докато чипът е в главата му, всеки допълнителен стрес върху памета, като емоционално натоварване от среща с жена му, например, може да причини повече вреда, отколкото полза. Но все пак е влизала при него. Грей кимна. Нямаше как. Влезе в стаята с група сестри. Монг разговаря с тях, но появата на Кат не предизвика никаква по-специална реакция. Абсолютно никаква. Тя много се разстрои. Толкова беше щастлива, че Монк е жив. А ето, че той дори не може да я познае. Тогава не ни остава друго, освен да се надяваме на най-доброто. 29. септември 18. 21. Университетска болница Джордж Вашингтон. Мъжът се събуди в стая с твърде ярко осветление. Толкова ярко, че очите му смадяха, а главата му пулсираше болезнено. Последва гадене и световъртеж. Той преглътна смъка няколко пъти и стисна очи с надеждата да се ориентира къде е горе и къде е долу. После отвори малко едното. Стройна жена в синя болнична престилка го потупа по ръката. Готово, господин Кокалис. Дишайте спокойно, каза тя, после се извърна. Този път май наистина идва на себе си. Световъртежът намаля чувствително. Барабанният ритъм в главата му отихна до усещане за неприятна тежест. Мъжът установи, че се намира в болнична стая, после спомените заприиждаха на пресекулки. Операцията вдигна ръка и видя централния източник, през който му вливаха система с бистър физиологичен разтвор. Настойката беше закачена и банка кръв. До леглото му бръмчеше медицинска апаратура и примигваха монитори. Опита се да помръдне глава, но вратът го заболя рязко. Бяха му сложили нещо като шапчица и от нея излизаше тръба. Заредиха се лекари, които влизаха в стаята, светеха с фенерчета в очите му, караха го да изпълнява прости двигателни команди, Даваха му купчета лед, за да проверят способността му да преглъща, и изобщо тестваха по всякакъв начин функционирането на централната му нервна система. След десетина минути се изнесоха, като обсъждаха случая му на глас. В стаята останаха само двама души, при долната табла на леглото му. Монг позна мъжа. Грей, изрече дрезгаво той. Гърлото още го болеше от ендотрахиалната тръба. Очите на мъжа светнаха. Монг знаеше на какво се надяват всички на какво се надяваше той, за това побърза да поклати глава. Спомените му за Грей датираха от хаоса в Русия. Другият посетител беше поразително красива жена с дънки и широка блуза, с спусната по раменете кестенява коса. Зелените й очи го следяха настоятелно в търсене на отговор. Но Монг не знаеше дори въпроса. Грея докосна по лакътя. Може би е твърде рано, Кат. Знаеш, лекарите казаха, че може да минат месеци. Жената се извърна леко в страни и изтри очите си. Знам, каза тя, но думата прозвуча повече като стон. С изострени от отминаващото гадене сетива, Монг долови някакъв аромат във въздуха. Познато ухание, едновременно мускусно и ведро. Уханието не повлече спомен със себе си, но дишането на Монг се очисти. Нещо. Имаше нещо в. Да го оставим да си почива, каза Грей и поведе жената. Ще дойдем пак утре сутринта. Денят беше дълъг и без това е време да я прибереш. Грей кимна към една синя лятна количка зад тях. В количката спеше увитов удел це дете, смека шапчица на главата и нацупени устни, като на пъпила роза. Погледът на Монг залепна за детето. Трескави образи избухнаха от нищото. Малки пръстчета, увити около пръста му, върви по дълъг тъмен коридор, уморен и люлее малкото същество на ръце. Малки ритещи крачета, докато сменя памперса. Отрязъци. Нищо свързано но за разлика от преди, този път нямаше болка, само успокоителна светлина, която не изчезна. И от сиянието той изкопчи нещо свое. Тя е, името е. Двамата се обърнаха към количката. Пенелопе. Жената се обърна към него. Цялото и тяло се разтресе и сълзи на щастие потекоха по бузите й. Монк заобиколи леглото и се хвърли на гърдите му. После вдигна глава и го целуна нежно косата и обграждаше лицето му като палатка. И той си спомни. Вкус на канела, меки устни. Още не знаеше как се казва тя, но в гърдите му се надигна вълна на любов, от която очите му се насълзиха. Можеше и никога да не си спомни сам името й, но едно нещо знаеше със сигурност. Ако зависеше от него, би посветил остатъка на живота си да я опознае отново. 19.01 Грей вървеше по болничния коридор, оставил Кат и Монк насаме. Искаше да се отбие при още един пациент, докато е тук. Завика към детското отделение и показа картата на въоръжения мъж от охраната при входа на крилото. Продължи по коридора, подминавайки първите врати. По стените бяха нарисувани балони и герои от анимационни филмчета. Размина се с високо момче в болнична пижама. До него вървеше по-малко момиче. Главите и на двамата бяха обръснати от едната страна. Говореха си развълнувано на руски. Изглежда всички деца се възстановяваха от изпитанието. Всички, освен едно. Грей пое по друг дълъг коридор и тръгна към самостоятелната стая в дъното. Вратата беше отворена. Отвътре се чуваха гласове. Грей почука тихо и влезе. В стаята имаше легло и малък кът за игра с жълта пластмасова маса и детски столчета. Доктор Лиза Камингс стоеше права в стаята и отбелязваше нещо в болничния картон. От присъствието на Лиза имаше двойна полза. С медицинското си образование тя помагаше на хирурзите и лекарите като в същото време държеше пейнтер в течение на нещата. Саша седеше на масата и рисуваше. Беше с розова шапчица на обръснатата глава. Господин Грей, извика тя, скочи като зайче от стола си, изприпка при него и обви с ръце крака му. Той я потупа по рамото. Също като него и Саша идваше често тук да види брат си. Пьотър седеше в инвалидна количка до прозореца, вперил поглед в здрача навън. Седеше като манекен на витрина. С неестествено изправен гръб неподвижен, нереагиращ. Някаква промяна. Попита Грей и кимна към картона в ръцете на Лиза. Всъщност има известен напредък. Вече приема храна с лъжичка. Бебешка храна. Все едно се е вдетинил. Лекарите се надяват, че с времето мозъкът му ще се синхронизира с тялото. Грей се надяваше да се прави. Момчето беше спасило света, жертвайки себе си. Грей, служи го да легне и ще те оставим малко насаме с него. Грей кимна. Хайде, Саша, да се връщаме в твоята стая. Чакай! Саша пусна крака на Грей и изтича при Пьотър. Кажи му лека нощ и да тръгваме. Настоя Лиза. Саша целуна брат си по бузата, после изприпка обратно при Грей и вдигна ръце. Грей коленичи, целуна я и подаде на свой ред бузата си. Тя му лепна бърза целувка, после сграбчи мекото на ухото му. Наведе се близо и прошепна. Пьотър не е там, обяви се заклятнически. Има друг някой в главата му но аз пак си го обичам. Студени тръпки полазиха по гръбнака на Грей. Изглежда Саша беше чула какво си говорят лекарите. Прогнозите им не бяха добри. Дори да се върнаше в някаква степен към нормалния живот, Пьотър никога нямаше да е същото момче. Грей потърка утешително ръката й, но не каза нищо, защото не искаше да я залъгва с празни надежди. По-добре да се нагоди към реалностите по своя си начин. Саша подкания отново Лиза. Чакай! Саша хукна отново, този път към масичката. Имам нещо за господин Грей. И разрови купчинката листове. Грей зачака, все така на едно коляно. Май наистина не и се ляга, каза с усмивка Лиза. Момичето се върна бегом, с откъснат от книжката й за отсветяване лист. Вдигна го към Грей и каза гордо. Ето, Грей погледна рисунката. Клоун. Саша го беше отсветила идеално, дори беше добавила някой и друг нюанс от себе си така че сега клоунът изглеждаше едновременно и тъжен, и леко зловещ. Явно беше запазила част от таланта си на художник. Саша се наведе отново към ухото му. Ти ще умреш. Грей се стресна не на шега отказаното, макар че в думите на детето нямаше заплаха. А тонът му беше прозвучал съвсем делово, сякаш говореше за времето. Навярно Саша търсеше несъзнателно начин да се справи с идеята за смъртта. Беше се нагледала на смърт, а сега и братчето й висеше на границата между света на живите и на умрелите. Грей не знаеше какво да каже, но със сигурност нямаше да я лъже. Изправи се, но не свали ръка от рамото й. Всички умираме рано или късно. Саша. Така стоят нещата. Тя въздъхна театрално като всяко дете, което възрастните вбесяват със своята липса на съобразителност. Не, глупчо. Тя посочи рисунката. Трябва да внимаваш с това. За това ти я нарисувах. Лиза посочи вратата. Достатъчно, Саша. Време е за лягане. Чакай. Не. Детето изкриви лице в трагична гримаса и остави Лиза да го повлече към вратата, като махаше енергично на Грей. След като излязоха, Грей отиде при Пьотър. Обичаше да седи с момчето, да му напомня с присъствието си, че хората не са го забравили, че саможертвата му ще се помни. Идваше и заради Монг между двамата се беше породило нещо специално и Грей се чувстваше задължен да прави компания на Пьотър вместо приятеля си. Но най-важното – посещенията му тук бяха като балсам за собственото му сърце. Когато седеше с момчето, го обземаше странно спокойствие, за което нямаше логично обяснение. Освен ако някаква част от емпатичната аура на детето не се беше запазила. Седна и се замисли за всичко, което се беше случило. Спомни си как Пьотър беше издърпал монк зад Агалафонзи в подземен коридор – когато Монг го простреля в рамото, без да подозира кой стои насреща му. Сега вече Грей знаеше какво е станало. Сестрата на Пьотър беше спасила живота на Монг с рисунките си и неволно го беше изтръгнала от живота на семейството и приятелите му. После Пьотър го беше върнал, както се връща гаечен ключ, взет назаем от котията с инструменти на съседа. Всичко, което се беше случило. Грей знаеше, че не е било късмет, нито дори съвпадение. Гледаше Пьотър и си мислеше за Саша. Всичко е било планирано. Спомни си и плана на Николай Солоков – да манипулира савантите и с тяхна помощ да сътвори следващия велик световен пророк. Следващият Буда или Мухамед или Христос дори беше подхвърлил хрумването си на Монг, когато двамата се засякоха в стаята на Пьотър. Монг го изслуша и кимна мълчаливо към момчето. Може би руснаците са постигнали по-голям успех, отколкото са можели да си представят. Така или иначе, като други велики хора, Пьотър беше платил окончателната цена. Сега никога нямаше да узнаят истината. И може би така беше по-добре. Грей въздъхна и се отърси от обзелата го меланхолия. Сведе поглед към листа от книжката за отсветяване в ръката си. Явно сега, освен всичко останало, трябваше да е на штрек и за зловещи клоуни. Сгъна листата на две и видя, че Саша е рисувала на гърба. Разгъна листа, обърна го и впери невярващо поглед в рисунката. Малък китайски дракон, нарисуван с черен молив, с чисти линии и точни детайли. Кръвта се смрази в вените му. Ръката му се вдигна сякаш по своя воля. На врата си носеше варишка, а на варишката висеше сребърен медальон със същия този дракон, подарък от една убийца, обещание и проклятие едновременно. Грей погледна към вратата. Възможно ли беше Саше да е видяла медальона? Винаги го носеше по тризата. Сведе поглед към рисунката с вътрешното убеждение, че откъдето и да е почерпило детето идеята си за дракона, не е било от неговия медальон. Рисунката беше предупреждение, но не за клоуни. А после си даде сметка, че когато му беше дала листа, Саша сочеше отдолу нагоре. От нейната гледна точка се е виждала обратната страна на листа, където нямаше никакви клони. Детето беше имало предвид дракона. И в тишината на стаята Грей потръпна от усещане за надвиснала заплаха. Устните му оформиха името, което вървеше с нея. Сейчан. Епилог. Момчето седи до прозореца и се взира в здрачния свят навън. Още не е готово да излезе там. Все още има много неща, които да нагоди в синхрон с новото си обиталище. То не му е помярка и в него му е трудно да мисли. Вижда отражението си в стъклото. Тъмна коса, дребни черти, познато лице. Но все още не го чувства като свое. С времето и това ще стане. Гледа и вижда листата, които се сипят от дърветата навън, носят се по вятъра. Вече няма страх, дори когато листата стават повече. Онова, което се крие дълбоко в него, запълва с сянка и форма празнините. И резултатът все още му е по-познат и близък от собственото му отражение в стъклото. Зная, че това, което вижда, е лицето, което е носил преди. Още помни мрака, черното море, в което се вихрят светлинки. Помни умиращото слънце в центъра, угасено, за да греят другите на свобода. Ала в последния момент момчето, което бе живяло тук преди, запази една тайна от всички тях. Докато напускаше тъмното мор на път към мястото отвъд, то беше изтеглило друга угасваща светлинка и я бе пуснало в празното тъмно море, за да заживее отново. Вятърът вън върти листата и сенки на спомени запълват празнините, оформяйки истинското лице на онзи, който обитава тялото сега. Това старо лице с времето щеше да се забрави, но не и момчето, което даде живота си, за да се роди нещо ново. В сънищата си често вижда онова момче да тича през тревата, да изкачва хълм, да се обръща да маха за сбогом. А после изчезва. Толкова е щастливо сега. Новото момче в стола гледа през прозореца. Някой ден и то ще тича навън. Авторова бележка към читателите. Истина или художествена измислица. Също като доктор Арчибалд Полк и аз започнах този роман, запленен от човешката интуиция. Съществува ли тя? Откъде идва? И както обикновено, реших да завърша това приключение, като изложа накратко откъде водят началото си много от идеите и фактите в книгата. И пак, както обикновено, реших да ги разделя по теми. Делфийският оракул на легендите и историческите факти около оракула се спрях кратко в пролога. Дали пророчиците наистина са провиждали в бъдещето, може да се спори. Но със сигурност знаем, че пророчествата им са изиграли своята роля в историята на западната цивилизация. Колкото до подробностите, като загадката на главната буква Епсилон и странните халюциногенни газове, те са съвсем реални. На всеки, който се интересува по-подборно от този въпрос, препоръчвам страхотната книга на Уилям Деже: Броот Оракулът, изгубените тайни и скритото послание на древния Делфи. Язоновците, тази организация на учени, която работи в сътрудничество с Министерството на отбраната, е съвсем истинска и продължава да съществува. Ако искате да научите нещо повече за историята и постиженията им, направете го с язоновците. Тайната история на следвоенния научен елит от Анфингбайнер. Проект Stargate. Това е била реална програма, проведена от Станфордския изследователски институт по поръчка на ЦРУ. Резултатите в проучването на дистанционното наблюдение са факт. Манипулиране на мозъка. В книгата често говоря за пластичността на мозъка за транскраниалната магнитна стимулация като метод за подсилване на някои от функциите му и за това, че хората са родени по естествен начин киборги. Колко от това е вярно? Всичко. Ако искате да разберете повече за загадките на човешкия мозък, препоръчвам ви книгата на доктор Норман Дойч «Мозъкът, който променя себе си». Колкото до изкуствено предизвиканата амнезия на Монг, в наши дни съществуват химически методи, чрез които могат да се изтрият избрани спомени, най-вече с помощта на пропранолол. Можем ли да виждаме в бъдещето? Според някои Нобелови лауреати, да. Експериментите с комарджии и войници, описани в книгата, са истински и са повтарени нееднократно в различни университети по света. Според учените, ние изглежда наистина сме в състояние да виждаме 3 секунди напред в бъдещето. Как е възможно това? На този въпрос все още няма отговор. Колкото до историите за удивителните саванти в Индия, като индийското момче, което завели в Оксфорд, и жената, с която се срещнал Айнштайн. Те отново се базират на факти. Повече за тези неща можете да прочетете в книгата на Ошо и интуицията. Познание отвъд логиката. Индия и циганите, историята на ромите и техните корени в района на Пенджаб са реални факти. Именно този им происход е причината колелото на чекрите да заема централно място върху ромския флаг. Колкото до кастовата система в Индия, гоненията срещу недосегаемите са били жестоки и продължават в някаква степен и до ден днешен. Всъщност, според някои историци, именно търканията и непоносимостта между кастите са станали причина пред сите на ромите да напуснат Индия. Фюнското издание на National Geographic от 2003 година има интересна и задълбочена статия по този въпрос, озаглавена недосегаемите на Индия. О, а ако ви се случи да посетите Тач Махал, на покрива на хотел Дедаре Тач, наистина има въртящ се ресторант. Менюто им е богато, но аз ви препоръчвам Пани Пани или Гулгупа. Радиоактивното наследство на Русия, описанието на припят и планираното запечатване на стария саркофаг под гигантска арка от 12-метрова стомана също са реални. Подробностите за останалите от съветско време плутони или фабрики в планината Урал също не са плод на моето въображение. Колкото и невероятно да звучат, там наистина има подземни градчета, където са били прехвърлени затворници, за да работят в урановите мини. Повечето миньори умирали, преди да изработят свободата си. А дори и днес районът на Челебинск остава едно от най-замърсените места на планетата. Езерото Карачей съществува наистина и според Вашингтонската комисия за защита на природните ресурси радиацията по бреговете му е толкова висока, че само за час престой там човек би получил смъртоносна доза облъчване. Така че, както отбеляза Константин, мястото не е подходящо за пикник. И което е още по-лошо, радиоактивните води на езерото се просмукват в съседното му чурище Асанов. Под езерото наистина минават разломни линии. Всяко по-силно земетресение би могло да доведе по естествен път до онова, което Савина Мартова планираше да направи с помощта на взривове. Подобна катастрофа би унищожила живота в Арктическия океан и би засегнала сериозно цяла Северна Европа. Странните уражия. В тази книга споменавам за звукови ракети, радиочувствителни отрови, бич-мечове, пушки, които стрелят с тазерни патрони, дори за мобилен телефон, който се превръща в пистолет. Както сигурно се досещате, всичко това отговаря на истината. Аутизмът и синдромът на аутистичния савант. Макар точната причина за аутизма да остава неизвестна, последното проучване, проведено от проекта за аутистичния геном в сътрудничество с Националния здравен институт, показва, че някои гени, съчетани с фактори от околната среда, спомагат за появата на това разстройство. Ако искате да научите повече за тези уникални по своя характер умове, горещо ви препоръчвам книгата на доктор Темпъл Грандин «Да мислиш в картини. Моят живот с аутизма». Друга книга, от която научих много за аутизма и синдрома на Саванта, бяха мемуарите на Даниел Тамет, роден в син понеделник. Истината е, че идеята за този роман дойде от един цитат на доктор Темпъл Грандин, която бе така добра да ми позволи да го използвам ако по някакъв начин аутизмът е бил заличен от човешкия генотип, хората още щяха да се събират около лагерен огън пред входа на пещерата. За мен тези думи са в съзвучие с цитата в началото на този роман. Цитатът от Сократ за Делфийски оракул. Най-великите проникновения на човечеството се раждат от лудост, която е божествен дар. Думи, които те карат да се запиташ дали историята на човечеството не е била направлявана от хора с такива уникални умове. За да отговорим на този въпрос, ще завърша с непълен списък на известни исторически фигури, за които се смята, че са страдали от различна степен на аутизъм. Ханс Кристиан Андерсен, Лудвиг Ван Бетовен, Томас Едисън, Хенри Форд, Франц Кавка, Волфган Камадос Моцарт, Фридрих Ницше, Никола Тесла, Алан Тюринг, Джейн Остин, Емили Дикинсън, Алберт Айнштайн, Томас Джеферсън, Микеланджело, Исак Нютон, Марк Твен, Хенри Торо, Нострадамус. Преценете сами.